Обаче искате ли да видите как танцува звезда на Милан? Един футболист, добър в танц. Да, защото сме на вълна талантливи футболисти, дайте и водещи, и талантливи водещи, но и футболисти. Какво казваме за това? Това е Боатенг, така ли? Боатенг, забележете как танцува. Той има други таланти хората. Малко старичък, хита, ма такъв Evergreen. Трябва, не можеш ли да танцуваш, Майкъл Джексон? Не. Изобщо. Аз съм сигурна обаче, че ти можеш. Да, точно това щях да кажа. Емо, не знам, а за Райчев дали не може. Не, не, не. Емо, не. На мен не може. Емо. Аз съм по Райчевките морса. Моля те, моля те. Музика, музика. Заради мен и заради Гарри. Искам лунната стъпка. Атя! Веднага. Лунната походка на... Стига вече, бе! Ти да се пречки само, не? Отолда? Е, това много е важна. Това ще го покажа. Слагай шапката на тази, ще не искаш толкова да танцува. Ръката е много важна, къде ще? Само да взема... Опа! Опа! Не съм го сложил нарочно, не. Опа! Не, продължава. Това ще го повтаряме много пъти. Много танцовано стана това предаване. Аз не мога да разбера какво се ще го повтаряме много пъти. За първи път имаме такава атмосфера. Искам друго да попитам. Тъй като сме на тема талантливи футболисти. И водещи. Да. И водещи. И водещи. За водещите няма две мнения. Кои са талантливите ни футболисти, като изключим Бербатов, за който знаем, че рисува много добре? Въпрос към Ники Иво. В последните месеци и години Бербатов май по-добре рисува, отколкото играе. По проста причина, че има няма стир. Той не играе просто. Той не играе. Вчера пак имаше голям матч, той не играе. Да появих със сведения, че бил сърдит, че си тръгнал от базата. Не знам, ще ви има... За талантите на играчите, ми не знам. Като играч или като мъж? Всякак. Харесва ли ти като футболист и като мъж? Като футболист не мога да кажа. Аз от футболист, нали, от футбол не разбирам, от футболисти разбирам. До някъде? До някъде. И като футболист? Да, сега. Не може да се отрече, че е хубав. Красив мъж. Оттам като футболист не мога да давам оценки. Ма то няма коя как е? Да даде, той не играе човека, как да даде оценка. Ама като... говорим за извън футбола, да и може да рисува, да пее, да танцува. Имат ли други таланти? Да бори и така. Да подава ли си други таланти? Да танцуват? Да танцуват. Танцуване семейство Михайлови, разбрахме. Други? Лиана може да каже таланти. Аз ли? Не, футболиста съм нямам. Лиана, искам да знаем какви са таланти. Какъв е талантът на Христо Йолов, например? Футболистите често посещават салони за красота. Техният талант се изразява в това да разкрасяват себе си, да отделят достатъчно време за себе си. Вие двете да сте чували случайно Христо Йолов да има някакъв талант, по-голям талант да има нещо. Талантливи, мислейки за себе си. Просто мисловният талант. Искам да си застанеш. Как така футболисти в салони за красота? Ами аз мисля, че по-често можем да ги засечем някой там, отколкото на терен. Защото пък много често са контузени всъщност. Вината не е само на момчета. Ама те, докато са контузени, са в салона, нали? И на други места. Например, какви? Нека да видим... Като клубове, такива за забавления. Е, като са контузини, как се забавляват контузини? Е, сега той все едно може да се нали. А нека да видим звездата на Милан всъщност... Пак ли нещо? Как се беше контузил и за какво и да реч? Не знам какво си подготвила, да видим. Сега искам... Вижте каква приятна контузия. Каква... Всъщност каква приятна причина да бъде контузен. Аз тук мога мина на реанимация директ. Гадже го е било контузило. Как го е контузило, аз не знам става ли... Как е контузен? Резистете малко историята. Как така? Каква поза го е контузил? Как са контузил? Чакай да видим. Не знаете ли как? Не. Ами, причината за неговата контузия била, че момчето много си пада по нощните игрички, т.е. прави любов между 7 и 10 пъти седмично, което пък според мен не е чак толкова много бегалка. 7 или 10 пъти седмично и това била причината той да бъде за вечно контузен. Ама, аз мисля, че... Между 14 и 20 пъти звучи по-достоверно. Ама то зависи как прави любов.
то не е така, нали, сел. Класически ли? Само, ако е класически, само как? Как се значи, прави? Зависи, има, ами има много... Не ли показвам класическата? Не, много позиции има сега. Или пък може да му се хване. Той при класическото може да се хване кръка нещо. Да получиш разтежение. Кое е класическата? Не разбрах. Е, кое е сега ти показвам. Дай да се хвърля тук на вижте, момчета, сухо. Заговорихме много интересни неща, много интересни темички. Време е да си кажем чао с нашата любима, красива... Много кратко. Ами кратко, вие не ни дадахте думата. Чакаме във ван. Та ван, аз не знам за какво та вана тук. Нещо ще прави ли, ако трябва ние да... Момчета, в прайм тайм сме. Малко по-късно. Тази вана... Галче, много ти благодаря. Беше ми много приятно. Много те обичаме. Мерси, че дойде, наистина, мерси. Като се плави вана и нещата тръгват. Голям зони между тази вана, дай да те видим дали ще се събереш. Аз не, със сигурност. Благодаря, че ами, горе, долу. Останахме си с ваната. Това беше с ваната. Искам само да ви напомня, дами и господа, че наградата другата седмица ще бъде дадена. Така че на Facebook страницата на предаването, въпроса го знаете, кой е по-толериран отбор от двата гранда? Има ли толерирана страна на съдите? Аз мога ли да отговоря? Ще игра ли за таблет? Ние знаем отговор. Той е ясен отговор. Той иска таблет. Гласовите, тук беше Илияна Сгрена. Благодаря, че я покани. И аз благодаря, че дойде. Надявам се всички зрители да са доволни. Надявам се спортистите да получат един хубав стимул след днешната среща с Галка и да показват само добри резултати в крайна сметка. Пак да напомня наградата. Първа награда – таблет. Втора награда – екип на националния отбор по футбол. И двете си струват, така че участвайте в нашата Facebook страница. Другия понеделник, по същото време, в тази телевизия, един ще бъде много-много усмихнат от вас. Лека вечер!